Това е джинс. Едно предаване за историите, които ни правят хора. Историите на хората преди нас. Едно предаване за историческата истина, която понякога се различава от официалната, а и от родовата също. Едно предаване за упоритостта, всяко твърдение да бъде проверявано и доказвано с документи. Това е джинс. А днес ще бъдем с бащиния род на Асен Стефанов, автор на книгата «Предци и потомци» из Стара планина, там, където откриваме следите на неговите предци преди повече от 5 века. Всичко започва тук, в село Раково, в дебрите на Котленския Балкан. В началото на 15 век люцкановци, известни още и като градешките свещеници, пристигат тук от Търново. Родът е бил свещеннически, а професията се е предавала по традиция и всички почти мъжки чеда в фамилията са ставали духовници. И заради това старата фамилия Люцканови постепенно се променя в Попови, Папазоглу, Папазови. Фамилията Папазови е всъщност превода на българската фамилия Попови на турски език. Оттам, от това, че мъжете в този род Люцкановския са били в болшинството от тях свещеници, се налага и тази фамилия в рода. А в книгата «История на град Сливен» от Симеон Табаков, издадена през 1924, четем още: люцкановци са видна стара фамилия. Помни се едно предание, че родоначалника е бил поп Цоню от град Търново, който след превземането на този град от турците е забягнал и се е заселил в село Раково, в дъното на Котленския Балкан. Интересното е, че заедно с моите предци тук пристигат и предците на Георги Раковски. И не само това е общото между двата рода, а също и това, че както моите предци, така и тези на Раковски също са били свещеници. Има версия, че родът на Георги Раковски също идва от Търново и връзката между двата рода изглежда много вероятна. Самият той в житие Георги Сава Раковскаго, написано от него самаго, пише: «Домородството ми, откъм баща ми, били са знаменити люде, преселници в Котил, от стара го града Ракова, а защото прадядо ми е бил свещеник, носеше и името Папазоглу, Попович». А Раковски е важен за люцкановци и поради още една причина. Първите писмени свидетелства за предците ми, люцкановци, са от една приписка от 1592 година на поп Люцкан, открита именно от Раковски, на една стара църковна книга. Писах аз, поп Люцкан, у лето 1592, месеца марта, ден 4. Търновски митрополит български беше деспот Атанас. Писа Ерей Люцкан от село Ичеренско. От того пострадах от беззаконици, врази турци и гърци. Споменава имената на родителите си, баща му Тодор и майка му Керана. Тези приписки внасят допълнителна информация към тази, която извличаме от родословието на градешките свещеници. И така, фрагмент по фрагмент, тези макар и оскъдни сведения от тези далечни векове създават една доста ясна представа за пътя на този славен български род. Именно това е специфичното в книгата на Асен Стефанов. Цялата информация за неговите родове може да бъде доказана с документи и с източници, голямата част от които собственоръчно писани от неговите предци. И нещо повече. През 1927 година професор Стоян Романски открива в Раково още едно веществено доказателство и свидетелство за пребиваването на люцкановци тук, а именно надгробна плоча на поп Люцкан, написана на църковно-славянски език, само че от дясно наляво. Днес плочата на поп Люцкан се пази в Националния исторически музей, а неговите потомци, също свещеници, оставят интересно писмено наследство. Родословието на градешките свещеници проследява стриктно
и по-нататъчните поколения след поп Люцкан. Но следващите писмени свидетелства, това са приписки на двамата братя Иерей, Тодор, мой пет пъти прадядо, и неговия брат Велико. Двамата са едни от видните представители на Котленската книжовна школа, която по тяхно време се радва на най-така силното си развитие. Двамата братя са съвременици на Софроний Врачански, също представител на Котленската школа, от чиято записка научаваме и името на майка им – Пена Презвитера. През 1779 година от една приписка на Велико става ясно, че той е прочел история славнобългарска по нейния с жервненски препис и пише следното. Прочетох сию историю и разумех, що е написано в нея. Потрудете се и вие, братята, я прочетете, да бъде на българом похвала, а на пакост греком и сербо. В онези години родът на люцкановци вече е излязъл от Раково. Приписката на поп Люцкан от 1592 година е направена в село Ичера, а оттам родът продължава разселването си към Котел и по-късно към Сливен. Тодор Иерей, мой пет пъти прадядо, се жени за Бойка от Ичера и двамата се преселват в Градец. Те имат три деца – Георги, Цона и Димитър. Георги и Димитър съвсем обичайно стават свещеници. Един от внуците на поп Георги е генерал-майор Бошко Икономов, участник в Сръбско-българската война, началник щаб на 4-та пехотна преславска дивизия през Балканските войни и началник на Беломорската отбрана през Първата световна война. Цона, дъщерята на Тодор поп Люцканов пък, се жени за Стоянки Хаял Джеравна. Нейн внук е Васил Димитров Стоянов, известен български книжовник, един от съоснователите и действащ член на Българското книжовно дружество, днешната Академия на науките. Освен с приноса си за науката, Васил Стоянов има изключително интересна биография. Той е един от основателите на шуменското читалище Архангел Михаил и участник в първата българска театрална постановка Михал Мишкоет, а после се включва и в първата българска легия, завършва филология и право, след освобождението е и директор на Народната библиотека. Другия внук на Цона и Стоянки Хая, Димитър Тодоров Стоянов, е търговец в Тулча и заради участието му в революционната борба е осъден на 10 години каторга в Диярбекир. Внучка на Димитър Тодоров Стоянов е Лиляна Димитрова, виден наш антифашист, член на РЕМС, загинала, по-точно самоубила се при престрелка с полицията през 1944 година в Пловдив. Но да се върнем към пряката линия на Асен. Неговият три пъти прадядо поп Димитър се жени за Яна от несъществуващото днес село Матей. След време при едно отиване за кръщавка в Жеравна, поп Димитър е убит от турци в местността Кобилешница. Лобното му място и досега се нарича Попова пътека. Поп Димитър оставя двама синове, Люцкан и Стоян. Люцкан се жени в Сливен и остава да живее там в къщата на жена си Пенка в махала Ново село. Те имат петима синове, Стоян, Тодор, Диньо, Димитър и Нако и две дъщери Бойка и Цонка. Бойка е първата жена на нашия знаменит хайдутин и четнически воевода Панайот Хитов. В книгата на Панайот Хитов «Как станах хайдутин» четем. Годините ми бяха вече 27 и мен отдавна ме беше завладяла личността на една девойка на име Бойка от нашата махала. Мене ме нудеха от много места да се женя, но не можеше никой да ме отклони от Бойка, която беше ме от коле запленила. И се ожених същата година, есента 1857, по коледните заговезни. Интересното е, че Бойка е била грамотна, образована жена, докато Хитов е бил безкнижен, поне до към 30-та си година, когато при едно от презимуванията в Сърбия той все пак успява да се научи
да чете и да пише по-малко. Благодарение на това, от тук нататък почти целият разказ дължим на него и на книгата му, биографичната му книга «Как станах хайдутин». В нея той описва хайдутуването си и отношенията си с брата на Бойка, Стоян, станал известен по-късно като Теньо Войвода. Всъщност, скоро след сватбата Панайот и Стоян излизат заедно да хайдутуват. И двамата имали отдавнашни проблеми с местните сливенски турци. При една от свада в Лозята край града, турци стрелят и раняват тежко в крака си брата на Стоян, Тодор, който е всъщност мой два пъти прадяд. Стоян стреля в турците, убива един от тях, а по-късно и други двама, които се опитват да го причакат край къщата. Първите години в гората съвсем не били славни. Двамата били в четата на Георги Трънкин, после във Влашко, а след това изкарват една зима сами в планината. Моят Шура и Стоян ми каза, че той не ме оставя, дето съм аз умрял и той там ще умре. Не рачи да ме остави и останахме двамата в Балкана, пише Хитов. Хитов е бил левичар, нисичък на ръст, но много пръгъв и силен. Пълен въздържател, много разсъдлив, много добре е познавал гората. Стоян е бил едър, невъздържан и, както Хитов пише, обичаше винцето множко. Двамата са били общо взето пълни антиподи, но са били неразделни чак до 1864 година. През пролета на същата тази 1864 година Хитов и Стоян установяват кореспонденция с Георги Раковски. Стоян посещава и Букурещ и се връща с задача да убие гръцкия владика в Търново. За целта Стоян, вече Теньо Войвода, оглавил чета, но поради разногласия я напуснал и мисията се провалила. Стоян прекарва зимата като единак в Балкана, а след това към него се присъединяват няколко души от Влашко, но между тях имало, както казва Хитов, развалени хора. Пак някъде близо до Жеравна, в околността на Жеравна, неизяснено съвсем място. Една нощ Стоян е убит в съня си от един от четниците с единствената цел да бъде ограбен. Така завършва живота на войводата Стоян Папазов. Година по-късно почива и сестра му Бойка, съпругата на Панайот Хитов. Преди това дифтеритът е отнесъл и детето им Люцкан. А народът запява «Панайот Бойки думаше». «Я дай ми, Бойке, пушката, пушката съчмалията, пушката чифтелията. Я дай ми, Бойке, детето, детето мъжката рожба, да го в челото целуна. Чуване, Бойке, ще има, връщане няма да има». Тежката рана, която получава прапрадядо ми Тодор при спречването с турците, най-вероятно изиграва роля за това той да не стане хайдутин. Така че той няма нито известността, нито съдбата на брат си Стоян. Остава се да живее в Сливен, жени се. Има дъщеря Пенка, която се омъжва за Стефан Ранков от село Градец. За него се знае твърде малко. Пенка и Стефан са прабабата и прадядото на Асен. Техният син Добри се ражда през 1892. 4 години по-късно почива майка му, Пенка Папазова, и Добри остава на грижите на баща си. За баща му Стефан Ранков се знае твърде малко. Той е бил чиновник, родом от Градец. Но от писмата между него и дядо ми Добри се разбира, че той е бил образован човек и добър баща. Ето какво му пише през 1904 година, докато дядо ми е във военното училище. Мило мое дете, получих писмото, с което ми казваш бележките си и се много зарадвах. Сега чакам да получа бележките ти и по останалите предмети, за да бъде радостта ми пълна и да бъда весел за Коледа. Но и преди да съм узнал всичките ти бележки,
аз усещам сърцето си пълно с хубави чувства за теб, които ме карат да ти изкажа моята искрена бащинска благодарност, за гдето си добър и трудолюбив мой син, както и да благодаря на Бога, който ти дава здраве, сила и добрини. Завършва военното училище в навечерието на Балканската война. Произведен е в чин подпоручик и е назначен в 7-ми Сливенски конен полк. В семейния архив са запазени няколко негови писма от фронта. Лаконични, сдържани, без подробности за военните действия и от тях не се придобива реално впечатление за случилото се по време на войната. Едно от тях, датирано от 25 март 1913 година. От тук има много за разправяне, но сега устата ни са вързани. Отдавна вече сме при условия, които ни карат да забравяме, че сме на война. Живеем сносно, почти нищо не ни липсва. Пък и хубаво море, пролет, същински курорт. Затова обаче намираме истината в военните архиви и по-точно от дневника за военните действия на 7-ми конен полк през войната. Оттам се вижда, че полка е имал значителна роля в тази война. Първият ескадрон на полка е охранявал десния фланг на настъпващата българска войска. Точно ден преди превземането на Мългера, на първия ескадрон, така да се каже, попада цял един турски взвод и в дневника за военните действия през този ден е записано, че всички те бяха изсечени до крак. Последвала злощастната междусъюзническа война, а след нея и Първата световна. В нея Добри Стефанов вече е в първо аеропланно отделение, заедно с капитан Продан Таракчиев, летецът направил първия боен полет на българската авиация. Не е напълно изяснено защо през Първата световна война на Добри Стефанов сменя кавалерийската сабя за самолетна картечница, но като се има предвид, че Продан Таракчиев завършва военното училище в София 2-3 години преди моя дядо, горе-долу обяснението е на лице. Очевидно, двамата земляци и двамата от Сливен са били достатъчно близки. И така от 1915 до 1917 година те имат множество съвместни бойни полети. Продан Таракчиев като пилот, а поручик Добри Стефанов като офицерски наблюдател, стрелец, бомбардировач, фотограф. Преди години Стефан Стефанов, бащата на Асен, публикува в списание Седмица факсимилета от дневниците за военните действия на първо аеропланно отделение. В тях четем. На 15 октомври 1916 година, в 6:20, преди пладне, капитан Таракчиев с наблюдател поручик Стефанов полетяха над противника със специална задача. Обаче над Беласица мотора на апарата му с номер 3576 внезапно спрял и бил принуден да се върне и слезе без мотор. И слиза на полето 3 км от сам Левуново при складовете на армията благополучно. След края на Първата световна война, дядо ми, Добри Стефанов, оставя униформата, всичките си отличия, включително германския железен кръст за храброст, напуска армията и заминава за Грац, Австрия, където завършва медицина. И макар и да е смятал, че е приключил с армията, се оказва съвсем не така, защото първото му назначение е в 7-ми Сливенски конен полк, само че вече като военен лекар на полка. След разформироването на полка през 1927 година, Добри Стефанов работи като общо практикуващ лекар в района на Сливен, Карнобат и Ямбол. В Ямбол среща и съпругата си, моята баба, Неда Баева. Срещат се на доста късни години. Тя е около 36-7 годишна, а той е 9 години по-голям от нея. Първият им син Никола умира малко след раждането, но вторият им син Стефан е моя баща. Баща ми се ражда на 1 юни 1939 година. 2 месеца по-късно започнала Втората световна война.
Времената се менели бързо. Последвал превратът на 9 септември. Дошли победни години на терор, реваншизъм и уфория. България била обявена за Народна република, а в Пловдив, в семейството на Асен Петрович и Анна Пантелейгенова, растяла Бояна, бъдещата майка на Асен. Родителите ми, Стефан Добрев Стефанов и Бояна Асенова Петрович, се срещат през есента на 1957 година в 65-та аудитория на Софийския университет, още в първия им ден като студенти. Сключват граждански брак в началото на 1962 година и малко след това религиозен брак в дома на лелята на моята майка, Султана Петрович, и нейния съпруг Константин Бобчев, който е наследник на видната фамилия Бобчеви от град Елена. Венчавката била извършена от епископ Партений Левкийски, духовен отец на домакините, и била съвсем дискретна. Булката вече била изключена от консумола заради това, че отказала да се отрече от дядо си Пантелей Генов, създателят на консервната индустрия в България. А и баща и Асен вече бил минал през лагера в Ножарево, но по погрешка, както уж се оказало. След като завършват университета, двамата ми родители са разпределени в Карлово. Баща ми е уредник в къщата музей Васил Левски, а майка ми в историческия музей в Карлово. В началото на 1963 година баща ми, Стефан Добрев Стефанов, изготвя едно научно съобщение във връзка с провеждането на академична сесия, свързана с живота и дейността на Васил Левски. По това време той е 23 годишен, семестриално завършил история. На 13 гъсто изписани машинописни страници Стефан Стефанов оспорва тезата на историка професор Александър Бурмов, член-кореспондент на Българската академия на науките, че Васил Левски е бил зависим и подчинен на Българския революционен комитет в Букурещ. В последвалият дебат на младия историк е препоръчано да смени темата на дипломната си работа. През целия си по-нататъчен живот баща ми остава изключително силно пленен от живота и дейността на Васил Левски и му посвещава над 100 научни публикации в най-различни издания, включително и в годишници на Българската академия на науките, в списание Архивен преглед и много други специализирани издания. С времето, разбира се, се оказва и се доказва, че в задочния си спор с Александър Бумов правият е бил моя баща. А след няколко години в историческия музей в Карлово ще се появи делегация, водена лично от първия партиен и държавен ръководител, другаря Тодор Живков. И тогава Бояна Стефанова, една млада музейна уредничка, ще влезе в спор с първия, защото смята, че историческата коректност трябва да стои над политическата. А след години Асен Стефанов ще тръгне с изключителна прецизност да изследва своите родове. И ще събере една уникална книга, в която всички факти са подкрепени с документи и факсимилета. Започнах това изследване преди 7-8 години и в началото си мислех за нещо от рода на брошурка от порядъка на 10-15 страници, в които да събера така най-основното за предците си, за да мога да го оставя за децата си. Но не се получи съвсем така. Оказа се, че предците ми са оставили доста значителни дири в българската история. И с напредване на изследването започнаха да излизат все нови и нови факти и обстоятелства, които доведоха до това, че в крайна сметка имаме една пълна, почти картина на родовете на майка ми и баща ми. А за майчиния род на Асен Стефанов
рода на Гого Джамбас от Брацигово, на Димитър Горов от Пещера, на братята Петрович от Браила и на Пантелей Генов от Свищов, ще ви разкажем следващата събота. Следва продължение. Това е Джинс.